Нова година, нов ерген и в случая даже са трима още от самото начало. И както обикновено, вече се започна с коментарите, кой бил висок, нисък, красив, не чак толкова, но за жалост в това рядко има нещо градивно. Затова, докато върви предаването, мисля да направя една малко по-различна поредица, от която да може да извлечете повече стойност. Защото смятам, че такъв тип формати могат да бъдат изключително забавни, докато ги гледаме, но и ако сме готови да вникнем малко повече в дълбочина, можем да научим и много за самите себе си, да се поставим в обувките на другите и да се замислим как реагираме самите ние в нашите ежедневия. Първият е Кристиян. На 36, като дълги години е живял в Америка, изглежда олегнал, но си личеше, че е доста притеснен пред камера, което всъщност мисля, че е нещо напълно нормално. Все пак смятам, че в момента, в който снимачният процес напредне, той ще може да се отпусне повече и да покаже повече от своята същност. Вече видях и разни коментари за него, как на лицето му било изписано, че е нарцисист, или от начина, по който държал ръката си личало, че има властна майка. Такъв тип коментари не мога да ги взема на сериозно, просто защото не смятам, че можеш да опознаеш някой от 20-секундно видео. Затова, мили дами, ако някой от вас си подбират мъжете в живота на база на такива признаци, моля ви, не го правете, тъй като в крайна сметка тези, които ще страдат най-много от това, сте самите вие. Вторият е Стоян, на 30 години, като той изглежда много авантюристичен и експресивен. Има едни по-интересни и нетипични гримаси, но и това, което си личи от неговото интро е, че се чувства изключително добре в кожата си. Определя себе си като чикименто, което лично за мен е изцяло нова дума. Нямам никаква представа какво значи, може би трябва да питам Габи Бланко, за да ми обясни, но и ако някой от вас знае, може да напише отдолу в коментарите и да ме образова малко. Третият е Марин, на 27, като разбира се той е най-младият от тримата, но за сметка на това стоеше и най-натурално пред камера, въпреки това казва за себе си, че е срамежлив. Направи ми впечатление, че в името на любовта той споменава, че би пренебрегнал дори себе си, което колкото и романтично да звучи, не смятам, че е най-добрият подход, защото рано или късно се отразява на отношенията негативно. Затова се надявам все пак да го е казал в контекста на това, че е готов да опознае жената до себе си и заедно да изградят отношенията, вместо да налага само своето мнение, което разбира се винаги е позитивна черта. Като цяло ми прави впечатление, че образите и на тримата са не толкова шлифовани, както в предишни сезони, показани са като личности със своите по-силни и слаби страни, не се скрива тяхното притеснение, от което може да видим повече от тяхната автентичност. Затова ще ми е много интересно да видя как техните образи се разгръщат в предаването и ще гледаме с интерес.